Изключителна вълна на съпричастност, изключителен граждански заряд наблюдахме през изминалия ден в цяла България. Смело мога да го кажа и да го твърдя и в кадрите вие го виждате. Дали обаче ще има промяна или всяко чудо ще премине за 3 дни, както да си призная, може би сме и до някаква степен свикнали. Дошло ли е времето, в което чашата наистина преля, за да се стигне до справедливост и правосъдие, до спокойствие във всеки един от нас, за нас самите, за децата ни? За всичко това ще си говорим с Катя Кръстанова, психолог от Animus и адвокат Камен Новиков. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви видя. Каква е вашата лична равносметка? Първо като хора. И след това ще влезем във вашата експертиза, във вашата работа с хора насилени и не само. За съжаление, аз нямам чисто лична гледна точка, тъй като дългата ми работа в Animus, това са 26 години. Непрекъснато ме среща с подобни случаи на насилие над жени. И мога да кажа, че това е поредният ужасяващ случай, който разтърсва нашето общество. Този път обаче, за разлика от много, много, много други пъти през тези мои 26 години, има много ясна и силна обществена реакция, което е различното в този случай. И мисля, че наистина преля търпението и толеранса към това да се злоупотребява с жените. Не само в рамките на домашното насилие, в рамките на интимните отношения, в рамките на случайните посегателства върху жени, защото са жени, така че мисля, че това е един повратен момент, който минава границата на всякакъв толеранс. Мисля, че затова има толкова много хора по улиците. Млади хора в цялата страна. Адвокат Новиков, вие какво виждате? Лична равносметка, да. Моята лична равносметка е, че това нещо е напълно недопустимо да се случва и обществото трябва категорично да го каже това нещо. Считам, че всякакви нюанси или твърдения, че това нещо е имало някакви по-дълбоки причини или нещо друго, са абсолютно недопустими в този случай. Просто все пак, въпреки че напоследък ценностите много се размиват, все пак трябва да останат главните стълбове какво е добро и какво е лошо и да се знае от цялото общество кое е недопустимо. Подобно нещо считам, че не трябва да се случва и трябва да бъде категорично осъдено от всички. Аз имам един личен страх да не се случи така, че в един момент да се размива доброто и лошото като различаване в обществото ни. Надявам се, че все още сме далеч да реализираме тази пропаст, в която да попаднем. Да не може да различим доброто от лошото. Това е част от всяко лично и индивидуално израстване на всяко едно дете в семейството и мисля, че до голяма степен все пак има запазена ценностна система и капацитет да се отличава едното от другото. За съжаление, обаче от това да удържиш, да бъдеш добър, да постъпваш с уважение и толеранс към другите, не винаги е по силите, поради различни обстоятелства, но в крайна сметка култивирането на контрол над агресията е проблем на родителстването. От ранна детска възраст децата трябва да бъдат научени как да разпознават негативните емоции и да ги контролират. Да влезем, така че и да са възрастни да могат да го правят. Да влезем сега във вашата конкретна експертиза и на единия и на другия. Госпожо Кръстанова, от тук нататък, какво следва за това 18-годишно момиче, това дете, защото то е дете. Психическите травми са на лице вече. Майката на момичето вчера сподели, че не комуникира, не говори, капсулирало се в себе си. Как вече се работи с психолози, между другото. Как протича този път? Има ли възстановяване пълно или там някъде винаги ще има една травма? Преди изобщо да тръгнем по пътя на възстановяването, трябва да изясним въпроса, гарантирана ли безопасност и сигурност на това момиче. Всъщност провал да се гарантира такава безопасност и сигурност на това момиче, пострадало от тази злоупотреба, изкара хората на улицата. Тъй като се оказва, че извършителя на този брутален акт е пуснат много лесно и много бързо, тъй като в българското законодателство интимните отношения без съжителство не попадат в обхвата на закона за защита от домашно насилие. Това момиче няма право на ограничителна заповед, въпреки бруталното насилие върху нея. Така че на първа стъпка за нея няма безопасност и сигурност. И това е абсолютно недопустимо, тъй като от тук насетне не може да има никакво възстановяване. Не може да започне процеса на психологическо възстановяване, тъй като тя няма сигурност за живота си. От друга страна, така както са тръгнали нещата, няма гаранция, че изобщо ще има някакво възмездие. А постигнато на възмездие е ключов елемент в възстановяването. Тоест няма безопасност, сигурност, няма надежда за възмездие и остава работата на психолозите. Аз надежда обаче се надявам да има.
Ако след има, това би било доста важно в този случай, но той е илюстративен за това, че няма как всичко да отиде на гърба на психолозите. Те не могат да направят нищо при положение, че стълбовете на сигурността и възмездието ги няма. Да. Разбира се, колегите ще направят необходимото за туширане на симптомите. Аз съм сигурна, но дългосрочен проблем възстановяването зависи от други обстоятелства. Закона. Имаме ли проблем с закона? Хайде сега юристът тук на масата да каже. Много активно се говори, дискутира, тръгнахме от леката телесна повреда, решението на съда, пък доказателствата предоставени от прокурорите. Вчера чухме и съдийския състав. Преди малко си говорих с професор Пламен Киров, който каза, не се намериха юристи в България, които да напишат или така да... да новоизградят този наказателен кодекс, който от 68 година тогава е създаден и прекрояван десетки пъти. И същевременно проблема с това как по думите му едни магистрати се затварят очите. Разбира се, проблеми има сигурно и в законодателството, и в хората, които правоприлагат. Със сигурност има проблеми, но дори аз считам, че към настоящия момент държавата разполага с адекватни мерки да реагира на този случай с необходимата строгост, защото... Дайте да влезем в конкретиката, защото госпожа Кръстанова каза нещо много важно, което също у медиите разисквахме. Имаме закон за домашното насилие, но те са просто гаджета. Те не живеят заедно, т.е. този случай не попада сякаш в обхвата на домашното насилие. Не го казвам категорично, просто защото не съм адвокат. Така е. Аз не знам точно какви са им били отношенията. Как може да се извади, например, ограничителна запор? Ами аз мога да ви кажа, че в НПК има такава опция, която е ограничаване на обвиняемия от контакти с пострадали и свидетели. Тоест, имаме така, възможност. Че от момента, в който на това лице му е повдигнато обвинение, а то вече му е повдигнато, щом има мярка за неотклонение, то може по искане на пострадалото лице, чрез прокурора и съда, да се извади ограничителна заповед и да се ограничат личните контакти. Горе-долу действието на тази ограничителна заповед в голяма степен съвпада с това, което представлява ограничителната заповед съгласно Закона за защита от домашното насилие. Сега момичето безспорно има богат набор от права, които закона и дава, както в досъдебната фаза, така и в съдебната фаза на процеса, като нейната цел е да си защити правата и да получи тя лично възмездие и чувство за справедливост, както тя, така и нейните близки. Разбира се обаче, за да няма никакви съмнения и обществени така нагласи, че нещо се случва зад кулисите, аз смятам, че е редно и хубаво, че се стигне и до такъв силен медиен и обществен интерес в този случай, който е още една допълнителна гаранция, че правосъдната система ще си свърши работа. Още един въпрос към вас и ще върна топката към госпожа Кръстанова вече отново в нейната експертиза. Ако се вгледаме обаче конкретно в закона и влезем в дискусията, която се водеше и в социалните мрежи включително, за леката телесна повреда и средната телесна повреда, можеше ли да бъде постановена средна телесна повреда? Вчера съдебният състав каза, ние решихме, определихме на база доказателствата, които на нас са ни представени. И питам аз, къде е проблема? В прокурорите, в съдиите и тяхното решение или някъде другаде? Опитвам се да наредя пъзела. Ами, в случая... Снимките ги видяхме. Всички. В случая прокурорите и съдиите ползват медицинска експертиза на хора с медицинско образование, които са тези, които трябва да установят на базата на конкретните травматични увреждания конкретните медико-биологични характеристики на тези травми. Съгласен съм и това съм го забелязал в моята практика, че общественото, публичното становище за това каква телесна повреда представлява едно нещо, доста се различава от тази характеристиките на тази телесна повреда от медицинска гледна точка, респективно после, която правото им дава. Аз мога да ви кажа, че с 300 удара мога да ви нанеса лека телесна повреда, а с един удар може да бъде квалифициран като тежка телесна повреда или дори като опит за убийство. Така че не е само броят на ударите единствения фактор, който е от значение за това какво точно се е случило. Но в конкретния случай аз лично смятам, че е недопустимо да се говори за лека телесна повреда, още повече, че имаме данни за обезобразяване, което категорично минава в характеристиките на средната телесна повреда. Това понятие в този ред на мисли за особената жестокост също не присъства в обвинението, доколкото разбирам аз.
първоначалното? То всъщност е по особено мъчителен начин за жертвата. Добре, но да, в крайна не съм, сметка е същото, да. Коректна в точен цитат на. Ами това тук е в правомощията на прокуратурата. Мисля, че не би трябвало да бъде проблем да се докаже в конкретния случай и този квалифициращ признак, защото безспорно и начина на извършване, времето, за което е извършено, доказват и навеждат на извода за такъв особено мъчителен начин. Госпожо Кръстанова, извинявайте, че ви оставих в страни, но беше важно да уточним ключовите юридически моменти. Искам да ви попитам обаче, тъй като и тук имаме един интервал от време, близо месец, в който нито вие, нито ние като медии, нито хората, никой не беше разбрал, че това нещо се е случило. Ние го разбираме близо месец по-късно. Имало е страх. Жената алармирала за насилието над 18-годишното момиче, получила и заплахи за живота си. Днес е говорила отново пред Нова, пред колегите в Здравей България. Чупи ли се стереотипа или все така устойчиво този стереотип от страха, от срама за това, че сме жертва на насилие, особено в провинцията, в по-малките населени места, не го казвам с лошо, стои така твърд и непоклатим. Стереотип е доста силен и той не е само в ума и сърцето на жертвите на насилието, основано на пола и домашното насилие, той е в общността около тях. Посланието, което много пъти се отправя към жертвите, е, че те са си виновни, че те са си избрали, че те не са внимавали, че те не са разпознали насилника и когато човек се почувства така обвинен от всички около него, той няма силата да проговори, да потърси помощ и да вярва, че я заслужава. Затова е толкова важно, че толкова много хора излязаха в момента, за да покажат, че не толерират подобна злоупотреба и че жертвите имат право да търсят помощ. В този конкретен случай... Въпросът е, това стереотип ли е наистина? Правилно ли го наричам стереотип? Да, стереотип е. Защото ако е стереотип, то ще е много трудно разрушимо. Много твърдо. Като... Да. Точно така. И всъщност това е важното в тези протести. Толкова хора излизат. Това означава, че наистина се чупи стереотипа, както вие казвате. Да. Въпросът е, че близкото обкръжение е изключително важно в такава една ситуация. Той отправя първите послания. И явно тези хора са били парализирани от ужас и страх. Не само за живота на момичето, а и за собствения си, изобщо за последиците от всичко това. И изключително тъжно, че толкова време отнема, за да потърсят място, защото в Стара Загора специално има поне две организации с две услуги, както Фондация Мисия Криле, така и Самаряни, има кризисен център, има консултативен център. Щастие в кавички все пак и че се намираш на такава територия и въпреки това не се потърсили където помощ. Можеш да намериш помощ. Може да намериш помощ, да, защото има региони на страната, в които няма нищо. Но този регион не е такъв. И това идва да покаже, че наистина усещането на жертвите, че няма да бъдат подкрепени, няма да бъдат разбрани много силно. Това е важно не само за услугите, а по-скоро за всички институции, най-вече за полицията, за съда, за прокуратурата, за това, че няма доверие в това, че жертвите могат да бъдат разбрани. Те наистина имат много голяма нужда от подкрепа и толеранс. Много често на млади момичета, жертви на сексуално насилие най-често, изцяло се вменява вина, че те са виновни за това, което им се случва. В този случай е аналогичен до голяма степен. И нека да кажем, че никой не заслужава такова отношение, какъвто и да е. Няма значение възрастен дете. Това е жестока злоупотреба с друго човешко същество. Демонстрация на власт и контрол, която има за цел да унищожи красотата, женствеността. И това е, нали, ясно. Насилие над жена, защото е жена. Благодаря ви, госпожо Кръстанова. Финалните думи... Искам да бъда в посока на това да теглим чертата заедно с вас и да ни кажете какви може да са юридическите наказателни последици, наказанието над извършителя от тук нататък с фактологията, която имаме. Ами с фактологията, която имаме, с данните за причиняване на средна телесна повреда, която вероятно ще се квалифицира и по особено мъчителен начин, с данните за закана за убийство, и като вземем по внимание, разбира се, данните за извършители и неговата конкретна обществена опасност, защото това трябва да се вземе по внимание, а ние четохме, че това лице и преди това е имало проблеми с закона, това не му е първото провинение. Така че в тази комплексна ситуация, при липсата на каквито и да било смекчаващи вината обстоятелства и факти, които евентуално биха били в посока на това на него да му се сложи по-малко наказание, то аз считам, че съдебните състави, които ще решават това дело, те няма да са един, защото това дело няма да приключи на една инстанция. При всички положения ще имат всички основания да определят наказание към максималния размер
и дори след като се определи едно общо наказание съгласно правилата на член 23 от наказателния кодекс, то може и допълнително да се увеличи, което да засили наказателната репресия. Аз лично смятам, че в конкретния случай, въпреки че условно да се говори с конкретни цифри, но 7-8 години лишаване от свобода е напълно възможно това лице да получи, ефективно, разбира се, то няма друг начин, и по този начин да постигне държавата своята реакция. Но по-важното, което аз искам да кажа, е, че в такива случаи не винаги санкцията е най-важното нещо. И аз така мога да си позволя да кажа нещо като... А кое е по-важното в случая? Ами, имаше един такъв слоган, който аз наскоро четох, не във връзка с този случай, че призива към родителите не трябва да бъде пазете дъщерите си, а трябва да бъде образовайте синовете си. Благодаря ви много за това гостуване и на двама ви.